né? Такая вещь, что же такое, когда... Так, вот это уделаем его. Ресивим часто на TCP. Сакая, что с буферите се лутират за всеки един TCP connection, за да държат receive data, заради receive window, който имаме дефиниран в TCP stack. Това, което може да направя такова ще е да използва high bus, т.е. много пакети, които са изпратени в малко пространство от времето, след което нищо да не прави. След което отново да изпратим голямо количество дейта и пак нищо не плащаме. Това голямо количество дейта пристига при получателя и това голямо количество дейта кара получателя да се локира повече memory, отколкото му трябва, защото чужди нямаме трафик за тези connection, ние просто получаваме бърстове от дейта. Сега, тук е малко по-интересно, че вие установявате един TCP connection, след което изпращате дейта, после нищо. После пак изпращате дейта и после нищо. Тоест не правите continuously на high bandwidth атака, а при известно време. И това, което правите, е просто да намаляте, увеличавате receive window. Увеличавате го само за този момент е голям, изпращате много, след това малък, изпращате малко, изпращате почти нищо. И така, правите повече такива connection-и от различни екрита и съответно имате low rate атака, която използва повече ресурси на получателя, отколкото при вас. Така, важното нещо е тук да направите някакво интересното нещо с трансмишените тук. Вариант 1 е да направите един connection. Вариант 2 е да направите много синове тук и да отговорите, т.е. да установите connection-ите и след това, като сте установили connection-ите, само че от страната на атакуващия, вие не използвате kernel TCP stack, защото това ще отнеме точно толкова ресурси, колкото и на сървър от другата страна. Вие си генерирате трафика, който ви трябва, за да направите тия connection-и, защото вие знаете какъв sequence номер вие ще си изберете и изпращате всичките тези пакети с този sequence номер. След което знаете и трафика, който ще трябва да получите, т.е. да повторите вашия sequence номер плюс едно. Единственото, което не знаете, е acknowledgement номера на отсрещната страна. Когато го знаете, вече само подменяте acknowledgement номера във вашия дейтасет и отговаряте пак с бързи отговори, много бързи. След това си установявате connection-а, обаче нищо не правите, а през известно време да трансмитвате тази информация, след това сте получили някой пакет. И той трябва да ги изпраща. Просто много е досадно, защото атакуващия в една такава ситуация просто пуска едно програмче, което иска примерно 1 гигабайт RAM и даже по-малко, да кажем 200 мегабайта RAM биха били напълно достатъчни, за да може да направиш една такава атака и от следващата страна алокира примерно 200 000 connection, което не е много яко. Разделете допълнителните материали за трансмишените специално, има едно интересно нещо. Ако направите бърст вилкът трафик с пуфнати син пакети към някого, това, което се получи, че вие бърствате към една машина от различни... грешки. Да. Изпращате към различни машини в интернет и те ще изпратят ресет. Ресет, ресет. След това ще ретрансмитват този ресет. Три пъти. Съответно, за един ваш пакет те ще генерират три. За един ваш пакет, три пъти. 10 000 машини, 30 000 пакета. Ако направите 100 000 машини, 100 000 пакета. 300 000 пакета. Съответно, тройно ще увеличавате вие атака. Има, разгледайте там, какво беше Blind TCP Spoofing from Hell или нещо такова се казваше видеото. 15 минутки, изгледайте, много е весело. Така, преди да продължим нататък, аз искам да разгледаме как се случва пакет процесинга в Linux kernel. Подобна е ситуацията и в Unix, в BSD кърнете. В Windows не знам, затова не искам да коментирам. Идеята е, че вие получавате някакъв пакет на one card. След това този пакет отива в паметта на машината, драйвера поема от там нататък и алокира структура за този пакет. В Linux тази структура се нарича socket buffer или SKD. Така, може да имате някакви други буфери, зависимо от това каква е дейтата по мрежата. Да кажем, че е socket buffer. След това този socket buffer има една структурка. Тази структурка се валидира дали е Ethernet пакет. Ако е Ethernet пакет,
След това се вади информацията от Етернета, т.е. маха ви се source MAC адрес, destination MAC адрес, Ethertype-а и тази информация се дава нагоре, каквото имате като дейта, вече имате IP пакет, не така, нагоре, не, ако приемем, че имаме IP. Валидира си какъв то IP пакет, дали IPv6, дали IPv4 и се валидира дали е коректен. Това е не, до тук виждате само валидации. След това TCP, отгоре, защото в IP носим TCP, да каже, правим същото нещо, само че тук вече проверяваме една важна част и това е дали имаме едно TCP. За TCP-то секундочко ще ви говоря. И след това се проверява, се предават данните на TCP протокола, на TCP state машината, най-голямата диаграма, дето ви показах предния път, listen, close, така нататък. Най-накрая вече, след като сме минали TCP state диаграмата и знаем какво трябва да направим с този пакет, информацията се предава на сокета и се копира от кърнела към user space-а, където прави една последна валидация на файл дескриптора, към който трябва да изпратим това нещо, application-а ни получава на read. За този read, дето вие пишете един ред от application-а си, се случват абсолютно всички тези неща за всяко едно пакетче, което те стигне при вас. Така, готвената част тук за TCP, която трябва да се фокусираме, е това нещо и това, че трябва да се намери валиден TCP, валидна TCP структура за нашия пакет. Така, TCP-то е Transmission Control Block или TCP Control Block, и двете неща ще намерите. И в едно TCP имате много неща, но се ограничаваме до основните неща, които имаме вътре. Connection State, дали сме established, time rate, calls rate, fin rate, така нататък. След това двата socket номера, които го идентифицират това нещо. Защо два? Защото TCP е bidirectional, съответно имате socket, през който получавате данни и socket, през който изпращате данни. За кърнела това са два сокета, въпреки че от гледна точка на user space това е един socket. Знаете обаче, може да му затворим или write или един в страната, което затваряне реално е един от тия два сокета в кърнела. Така, след това имате поинтери към буферите, които имате за този TCP state, който имате в момента. Буфери, разбирайте, receive window буферите, тези неща, които се използват за Windows scaling-а, в зависимост на колко сегмента трябва да пазите, толкова голям буфер. Така, след това имате sequence номерата, sequence acknowledgement номерата, които трябва да пазите, 232 битови числа, congestion window и resetting timer, защото за текущия пакет, текущия connection, който сте направили, имате време, за което очаквате да ви се отговори, след което време вие трябва да изпратите нов пакет, не така, за да повторим, и това беше минимум 3 пъти. Така, съответно това resetting timer, има няколко други неща, и да кажем, че една такава структура е около 1500 байта в момента. И при 10 години е била около 1300 байта. Така. Тая структурка очевидно събира много информация, 1500 байта по 50 000 connection. Това е меморито в кърнела, което трябва да заделите, само за да имате TCP connection, не data. TCP connection. Ако искате да хендълвате повече connection, трябва очевидно да дигнете много memory лимита на кърнела за TCP connection. Защото в Linux и в Unix кърнелите имате много важно лимит на меморито, което само TCP state машината може да локира на вашия компютър. Не, за да не може да се случи така, че през мрежата, като локираме достатъчно много connection, да свършим всичката RAM на машината. Едно от интересните неща, които трябва да знаете в тази насока, е, че та памет, която се локира от кърнела, user space-а никога няма да я види. Веднъж е локирана, тя си е кърнел памет. Така. Първата сериозна атака върху TCP е синхрона. Идеята е, че ние можем да изпращаме пакети с валиден IPv4 адрес, но не нашия IPv4 адрес, да изпращаме само с синфлага вдигнат от срещната страна, задължително трябва да блокира TCP и след като блокира TCP, трябва да ви изпрати SYNAC пакет. Не така. След което, тъй като вие не сте Receiving IP-то, Receiving IP-то ще получи SYNAC-а и ще изпрати RESET или ICMP грешка. ICMP грешка тип няма не Destination Post Unreachable, Destination Port Unreachable, Destination Net Unreachable, не такива ICMP грешки.
или пък forbidden, административно forbidden, тези грешки може да ви върне. Или да ви върне, ако има TCP сервис, който слуша на този порт, да ви върне TCP reset, защото на този TCP сервис, този TCP сервис в момента не е пратил син пакет към това, който сте атакували. И той получава синак, който е безмислен. В много от случаите подобни синак пакети Receiving TCP стека ще дропна директно. Така. Крайният брой сесии е много важен тук. И сега ще напомня, тюпала беше source port, source IP, destination port, destination IP. Съответно, ако имате един сервис, един сервис, който е с source port 80 и му знаете IP-то, да кажем веб сервера на google.com, знаете му IP-то и той не се променя за вас. Порта е 80, той не се променя за вас. Вие знаете две части от двойката. Ако от вашето IP искате да направите много конекции на там, единственото нещо, което се променя в тази четворка неща, е с вашия source port. Вие имате в TCP 65535 порта, което означава, че от вашия компютър навън към това IP, към този порт, вие може да направите максимум 65535 connection. Имате едно нещо, което се нарича Local Port Range, което е ограничение на source портовете, които може да използвате. И освен ако администратора не го е променил, това са 32 000 connection, които ще може да направите от вашия си компютър. Съответно, това, което може да се получи от друга страна е, вие, ако искате дадена машина да не може да се вързва към даден веб сервер, можете да направите така, че вие да изпращате постоянно син пакети към тая машина от името на това IP, от всичките му портове, просто бърстовете на известно време, което време е точно от таймера за TCP на Transmission. Слагате този таймер, който трябва да видите, зависимост на каква е машината клиента, който искате да може да достъпи тази машина. Ако е с Windows, взимате неговия retransmission time, ако е с Linux или BSD, техния retransmission time. И на базата на този retransmission time, това ще бърстове от пакети. Ама бърстове, което са 65 000 пакета. Не са супер много. Всичките са син. От другата страна машината ще изпрати синак за всичките. Обаче дори и тази машина, която се опитвате да забраните аксеса към Google.com, дори тя да получи синака и да е пратила син, комбинацията от син и acknowledgement sequence номера няма да пасва спрямо вашата. Не? Ще бъде много така, как да кажем, веднъж на високосно ще се случи ситуацията, когато един connection от този клиент ще мачне вашите sequence номера, които вие сте генерирали, е рандъм. Едно от интересните неща е, че син пакети съвсем спокойно на 1 гигабит може да генерират 1,5 милиона пакета в секунда. Тоест, ето лаптоп може да генерира 1,5 милиона пакета в секунда. Ще ви върна обратно към Етернета. Свичовете бяха на около 2,6 милиона пакета в секунда. Две машини, свича е дам. Рутерите бяха на по-малко пакети в секунда. И съответно това пакет пред секунд се оказва доста важната част на тази атака. Реално тя е напълване на линията. Кофтито на тази атака е, че може да се направи от всякъде в интернет, където не проверяват source адресите и съответно може да се борите каквото си пожелаете, да се вика с лаптоп. Така, това на ФЦ задължително трябва да го прочетете, има линк към него в материалите. Първата защита, която искам да спомена е Unicast Reverse Packet Forwarding, като това нещо защитава от spoofing, ама само във вътрешната ви мрежа. Тоест в интернет това го няма никъде и не е много местно да се имплементира. Какво представлява URPF-а? Имате strict checking и loss checking. Идеята на strict checking е да проверите дали имате routing за това IP в routing таблицата. Ако нямате routing за това IP в routing таблицата, най-вероятно не би следвало да получавате пакета. Това е IP, защото няма как да го върнете обратно. След което имате дали получавам пакета на същия интерфейс, на който ми е рутинга. Тоест, рутинга ви за едно IP е, ако имате 5 LAN карти, примерно вие на първата LAN карта. Ако на втората или на третата LAN карта получите пакет
за IP, което се намира на някои от другите LAN карти, вие ще удобните, ако имате URDF. Ясно? Имате Loop Checking, където проверява само дали имате рутинг, но не и на кой интерфейс. Това се случва, когато имате по-кофти конфигурирана мрежа или има ситуация, която искате да може да правите failover и съответно IP-то да може да се премести от едната LAN карта на другата LAN карта. То в такава ситуация не може да проверявате дали пакета идва на същия интерфейс и съответно проверявате само дали имате рутинг за това IP. Защо това не работи в интернет? Ами много просто. Ако имате цялата рутинг BGP таблица в интернет, реално имате рутинги за абсолютно всички IP-та в интернет. Имате за всички префикси някакъв рутинг. Ако имате цялата BGP таблица, нямате 0.0 default gateway, а имате 750 000 префикси. Тези всички са забити в рутинг таблиците, съответно, което е IP да дойде при вас, вие имате рутинг до него. Тоест къде няма значение, важното е, че имате рутинг. И по тази причина URPF-а в интернет не работи. Обаче на локално ниво, т.е. на ISP ниво и на вашия офис ниво е напълно възможно точно този protection да работи много кадърно. Така, следващото нещо, следващите защити, увеличаване на таблиците, т.е. под увеличаване на таблиците си има предвид memory алокациите, които могат да се направят в кърнала, трябва да се увеличите memory size. Това увеличаване на таблицата важи, когато искате просто да направите хост, който да може да прави повече конекции към интернет. Тоест, една машина може да направи милиони конекции към интернет, но може да направи максимум 65535 към едно IP и един порт. Ясно? Ако искате към едно IP и един порт да направите повече конекции, то на тази машина, от която правите конекциите, трябва да имате повече source IP-та. Ясно? Без повече IP-та не става. Следващото нещо е да намалите таймерите за ретрансмишън, т.е. при отваряне на connection, колко пъти вие ще ретрансмитвате, през какво време ще ретрансмитвате, така че да намалите цялостно времето, в което state на connection е scene shift от страна на сървъра. Това е важната част. След което имате едно нещо, което се нарича reuse на TCP сокети, което е на най-старото полузатворено, т.е. fin wait state, полузатворен TCP connection, вместо да чакате fin acknowledgement да пристигне при вас, TCP пакет с fin ACK сетнати, вие директно взимате тая комбинация, това последно TCP и го реюзвате, така че да не алокирате много. Което е много готино и върши работа за супер натоварени сървъри. По време на атака не е добра идея, но върши работа за супер натоварени сървъри. Sync кешовете, Sync cookies са нещо, което е имплементирано почти навсякъде по Linux, Unix и Windows даже като защита. Първо ще обясня Sync cookies-ите и в тях ще разберете Sync кешовете. Sync кешовете ги има повече по firewall device и някакви такива неща. Идеята е, добре, може би първо Sync кешовете, ще стане по-лесно. Идеята на Sync кешовете имате tuple source port, source IP, destination port, destination IP, плюс това, че ви е изпратен Sync пакет за това нещо. Обаче, когато ви пристигне този Sync пакет, не алокирате веднага TCP-то, а просто изчаквате, изпращате си Sync-а и когато пристигне другия acknowledgement пакет, за затварянето в Relay Handshake, това, което се случва е, че вие чак тогава сравнявате този acknowledgement с това, което е пристигнало като начален син, проверявате син и ACK номерата, SQS номерата, и след това от тогава локирате TCP-то и съответно единственото, което пазите е 32 бита плюс 32 бита плюс 2 по 16, съответно 32 бита. Пазите 3 по 32 бита, за да може да проверите този connection, дали е отворен, дали е имал първоначален син. Това е много хубаво, обаче съответно трябва да си имате отделна таблица само за син кейшен. Тая таблица, когато сте под атака, трябва да бъде доста голяма. Това е единия механизъм. Общо третия механизъм са син кукитата, само да видя дали нямахме за тях, не нямаме. Sync cookies-тата са много важно нещо. Идеята е, че в sequence номерата TCP RFC-то дефинира, че може да сложите каквото вие си поискате число. Не така. И казахме, че трябва да избираме тия числа от рандъм, което също е много валиден казус. Обаче, идеята е да подменим това число,
да го направим това е магическо число. Като това, тези 32 бита ги разделим на няколко части. 24 бита за нещо, което ще идентифицира със сигурност отсрещната страна. Тоест, тази хеш функция, криптографски силна хеш функция, която резултата е 24 бита. На нея и подаваме source port, source IP, destination port, destination IP, тоя tuple, и тя ни дава 24 бита, уникално, за тази комбинация. След това добавяме към тези 24 бита още 3 бита, които са ни максимум сегмент сайза. Като максимум сегмент сайза, тъй като е голямо число, той се енкодва до 3 бита и се случва да имате максимум 8 уникални. Сметката се получава да имате максимум 8 уникални такива числа, които имате. След което добавяме едно нещо, което ви е времето, когато е бил пристигнал този пакет по модул 32. Това, което получавате, да разберете, това време го използвате като таймер. Съответно, това цялото нещо го изпращате като sequence номер от ваша страна. Т.е. вие сте получили SYN пакет, вие изпращате SYNAC с вашия SYN sequence номер. Вашия sequence номер е тия 24 бита плюс 3 бита плюс таймер. Това цялото нещо са 32 бита вашия sequence номер. И го изпращате на отсрещната страна. Ако имаме валидна страна от другата страна, т.е. валиден юзър от другата страна, неговата TCP имплементация, без значение каква е, трябва да вземе този sequence номер и да ви го инкризне плюс едно и да го върне с ак пакета. Не така. Обаче, вие го получавате това нещо и като дойде този sequence номер, който го получавате плюс едно, вадите едно от него, разделяте го на 3, взимате 24 бита, проверявате, минавате ги през хеш функцията и проверявате дали отговарят source port, source IP, destination port, destination IP. Пускате ги през същата хеш функция и проверявате дали мачват същите тия 24 бита. Прекрасно. След това проверявате дали максимум сегмент сайза е същия. Същия, трите бита дали са еднакви. И след това проверявате тайминга дали е същия. Тоест в същото време ли е същия пакет ли е за същия connection ли е, който вие сте получили първоначално. И с това приключвате, като сте го валидирали, от тази нататък TCP connection ви продължава както трябва. Ако е атака, това, което ще се случи, е, че вие ще получите SYN пакет и на SYN пакета веднага ще блокирате TCP. Обаче, когато имате SYN кукита, като е атака, вие няма да блокирате TCP-то, докато не валидирате накрая ака, т.е. докато не ви приключи freeway handshake. И това е магията на SYN кукитата. Проблема на SYN кукитата е, че за да работят коректно, премахват всички останали флагове и опции, които имате в IP, съответно. Без Windows Scaling в началото, т.е. не можете веднага да почвате с голям Windows, защото изобщо не се приема като опция. След това може да си набиеш едините пак Windows, но в Freeway Handshake изобщо не се набиеш едините Windows, поради просто причина, че не ви е локиран от TCP, разбирате ли? Нямате нито една от другите опции. Това изчезва, съответно time to first byte, което е важно за web application-ите, това става по-бавно, обаче поне не ви изразходва всичката памет на машината за TCP connection, което е много яко. И по принцип можете с firewall-и, това е много внимателно, като разглеждате трафика от атаката, аз това съм го скриптирал реално при нас. Пускаш едно скрипче, то вижда какъв трафик идва при те, зависимост от това какви са характеристиките на трафика, отива и ботва направо цели, слеж 16, слеж 18, не, зависимост какви префикси е видял вътре в трафика, цели мрежи, така че да ботне трафика преди да стигне до апликейшените, апликейшените да не се натоварят изобщо. Но там много трябва да се внимава и наистина да разбирате какво правите. Така, извинявам се, нямал съм слайда за това, ще интегрира презентацията, но клиента като работи нормално, крейтва си TCP, изпраща сина с sequence номер 1.0 и влиза в SYN statement, SYN send state. Сървър влиза в receive SYN и след това изпраща SYNAC плюс ресивнатия sequence номер плюс 1 с неговия си sequence номер. И си крейтва TCP-то, като го изпраща на SYN Receive, не като си го слага на стейта на TCP-то на SYN Receive. При което минаваме, стигаме до тази част на TCP диаграмата. Не знам, защо не го няма текста. Причния път беше заради CTMI. Не, този път съм сигурен, че за това, че идва презентацията от PowerPoint я към вътнах на видео. Не ги видях като е към вътнах. Не знам, защо не се получи. Идеята тук е, че
гледане на SimSensor, на SimSift и продължаваме нататък, при което вече клиента, когато имаме SimCookie, това, което е sequencer тук на сървър, е cookie, което е хеша от някакъв salt, не, да имате някакво динамично число, което пазите, плюс клиентството е плюс клиентския код, плюс това, което е sequencer, което е бил изтракан. Сега, това не е тюпава, обърках се просто с тюпавата от SimCookie, но от SimCache. В SimCookie-то взимаме само тази част и генерираме един 32-битов номер, който ни е cookie-то е тук и така. После с просто го разцепваме. Значи, сигурно си имаме имплементация на SimCookie-та, където хеш функцията получава и destination или destination port. Може би просто не съм апдейтнал презентацията, не помня. Но в този случай, когато сме получили сина, ние не си създаваме TCB на сървър. Съответно, TCB-то не ни взема никаква памет. При което сървърът тук си седи все още в listening state, не се е променил да е на SNC. И чак когато сървърът си получи acknowledgement-а, тогава ние си получаваме, ние създаваме пакета, не пакета, създаваме TCB-то. И вече отиваме директно на established. Скипваме стейта, е тук е така, който е SimReceived. Разбирате ли? Един стейт изчезва в TCP state диаграмата, когато ползвате TCP cookie-та. Така, да, следващото нещо е да разгледаме SimCookie-та могат да защитават от двойните спуфинга. Ще го разгледаме това след малко. И да, това, което ви казах е Connect Folder. Тук, че изискваме от зомбита, това беше валидно и при 5-6-8 години, като сме го писали. В момента армия от зомбита наистина много лесно да си намерите. Шогън, третия експлойт от днеска, и сме готови да се знаем от зомбита, всеки може да си има колкото си иска зомбита. Пак напомням, след като си зомбирате нещо, фикснете го, защото някой ще го открадне 10 минути по-късно. Не, не сте единствените. Някакви въпроси до тук по атаките? Нещо неясно? Добре. Тук е така, тези 1,5 милиона пакета, имаме едно важно нещо, което да покажа. И това е... значи, тия два е най-долу... Няма да ги хайлайтна, няма смисъл. Така. Та, 100 мегабита, 1 гигабит, 10 гигабита. Значи, това, което трябва за да направите диски да сета така, ще видим се тъмничко, са просто 1,25 мегабайта с около 3400 пакета, което може да изпратите в 10 секунди съвсем спокойно на 100 мегабита. Абсолютно същото количество, същото нещо може да постигнете, като изпратите малко повече, 12,5 мегабайта данни, което може да изпратите за 110 мегабайта на гигабит. Това е важната част. А когато са на 10 гигабита, за една микросекунда може да хвърлите всичките данни, които ви трябват, за да направите една от атаките. Така, тази атака, за която ще говорим, е TCP Reset-а. Тя пък скана беше първото. Пак добър. Сканинг. Когато ви говорих за TCP sequence номерата и за IP-ID номерата, ви споменах, че IP-ID-тата могат да бъдат използвани за blind scanning. Като готиното нещо е, че сканирането се случва по няколко начина. Изпращате син пакет, получавате reset или SYNAP. Ако получите reset в TCP, това означава, че от срещната страна няма да слушаш сервис на този порт, не е така. Но е получила вашия пакет. Ако ви изпрати reset, това означава, че няма нищо, което слуша там, но все пак е получила вашия пакет, съответно този порт е отворен. Тоест не е отворен, а този порт е свободен от срещната страна и няма файлове. Така, ако получите SYNAP, това означава, че вие чудът стане на някой, който слуша на този порт.
Обаче вие не сте установили connection до момента, в който не затворите, не направите freeway handshake, което означава, че вие ако направите ACK, connection от другата страна няма да влезе в established state. Интересното нещо е, че SYN сканинга е нещо много разпространено в интернет и се използва точно за да проверите какви сервиси има на тази машина. И ако в момента ви сканират 10 000 сканинг сервиса, това са 10 000 half-open TCP connection. Трябва да разберете, че в интернет има супер много търсачки, освен Shodan, които търсят върнано на хостове. Съответно, те първо проверяват дали апликейшена, дали има апликейшен на този пол, след което вече правят full freeway handshake и комуникация да разберат каква версия и така нататък. Full connect scan е второто нещо, което се случва. Тоест има напълно легитимни апликейшени, които опитват да проверят вашата машина и да ви оставят connection в half-open connection. Ако почвате да блоквате всички IP-та, които ви оставят half-open connection, най-вероятно ще отрепете повечето от скенерите, обаче ще оставите достатъчно много реални апликейшени, които искат да свършат нещо на вашата машина. Други интересен начин за сканиране са да изпратите пакет, който няма нито един TCP пакет, който няма нито един флаг дигнат. Или пък имате само фин флага дигнат, отново ще получите ресет. Christmas пакета е TCP пакет, в който имате и фин, и ак, и urgent, и push флаговете, всичките дигнати. Всичко, затова е light up като as a Christmas tree. Това се казвах Christmas scanning. Всички тия начини за сканиране ги поддържа тази програма, казва се NMAP, и е де-факто стандарта за сканиране на мрежи в интернет. Това NMAP нещо не е за high-volume сканинг. За high-volume разбирате 10 милиона IP адреса, да искате да сканирате, не го правите с NMAP, има други апликейшени, които правят това нещо. Така, IPID полето за сканинг, тук имаме малко слайдове за тази част. Така, това мисля, че го обясних, ще го повторя, защото е интересно. Тя се намерят изобли в интернет, т.е. такова, което не получава много трафик, т.е. е predictable IPID-то и освен, че не се получава много трафик, трябва да гарантирате, че IPID-то не се избира рано, а се инкрементва едно след друго. Почти всичкото Internet of Things девайси работи така. Така че можете много лесно да се намерите в интернет. Достатъчно много има всяки такива бокуци. Така, изпращате си ви едно пакетче от атака, проверявате, че само с едно ви се инкрементва ID-то или с две, нещо много мъничко, така че да можете да разберете какво се случва от срещната страна. И гарантирате си, че това е вашето зомби. След това правите малко спуфинг и това, което правите, изпращате спуфнат SYN пакет към таргета, след което таргета си изпраща своя SYN ACK към зомбито и зомбито изпраща ресет 141. Вие проверявате след това зомбито отново и това, което се случва е, че много тъпо, имаше го сигурен съм, но може да... След това се проверявате IPID-то на зомбито и вече следващото ID ще ви бъде 142, защото зомбито е получило един пакет. Ето е този SYN ACK. Ако се забавите малко, зомбито може да получи и още един SYN ACK от на смисъл на таргета. Имайте го предвид това нещо. Тоест, ако използвате зомбито много бързо да сканирате, вероятността да получите пакет от предната машина, де сте сканирали, е много голямо. Трябва да изчакате реално таймерите, които не... за да сме сейф, трябва да са минимум 15 минути от сканиране. Ако на таргета има под този под отворен, зомбито ще получи SYN ACK. И след това ще изпрати пакет, съответно IPID-то му ще стане по-голямо. А иначе ще получи само ресет и зомбито няма да изпрати пакет и ние като го проверим, зомбито ще бъде с ID 140. Тоест, връщам ви пак тук на това, че тръгваме с... Знаем, че зомбито е с IPID 140. Нали така? Така.
Съответно, когато зомбито изпрати нов пакет, то ще увеличава, IP-ID ще увеличава се много. Ако не изпрати нов пакет, не се увеличава се много. Тоест, ако нямаме получен синак, зомбито няма да изпрати reset пакет. Ако получим само reset, няма да изпратим друг пакет. Ако се увеличува IP-ID-то, тоя порт е бил отворен. Ако не се е увеличило, тоя порт е затворен. Тоя таргет дори не знае кои сме ние в интернет, дето го сканираме в момента. А зомбите, както казах, бол. Някакви въпроси за това? Добре. Следващата атака е атака. Тя е много весела атака, е изключително тъпа. Това е грешка в имплементацията на TCP-стека, където вие изпращате пакетче към таргета, чийто source е IP-то на таргета и чийто source port е порта, на който е изпращате вие пакета, някакъв порт, който е отворен на таргета. И това, което се случва е, че той се досва сам. Защото той си изпраща, вие му изпращате пакет от него, той почва да изпраща пакет на себе си, и след това си изпраща пак пакет и си изпраща и така се въртят пакетчета и забива машинката, изключително много приятна атака, много ме кефи. Това естествено го фикснаха, но беше много яка атака, работеше под Windows, под Linux, под BSD, докато оправят тиски стековете естествено. WinNuke е много интересно нещо. Когато имате urgent флага вдигнат, означава, че имате в urgent pointer към data някъде в структурата, която имате в within window size, не е така. Обаче, ако там има garbage и това нещо го пацнете и се опитате да го използвате като memory address последствие, това нещо ще изчупи машината. Windows 9.8 е боза. Да, съответно, да, WinNuke работи много, много варианти, много апликейшн имаше с това нещо. Nesty е подобно нещо. И така. In Windows TCP, ICMP атаки, свързани с TCP. TCP има доста голям прозорец, 65 535, не така. Което е доста пакетчета, 65 000 пакета. Проблема е, че имате няколко атаки, свързани с как се затваря connection. Преди ICMP-тата, нека разгледаме тая картинка. Initial sequence номер е номера, който избирате като число за статване на connection. Не така. След което имате файнал някакъв state номер, който ви е sequence номер, който ви е при затваряне на connection. Както казахме, ние може да лапнем много пъти около това кръгче, това число, не е така. Съответно, тук имате birthday парадокса, че 65535 е доста малко число. В това число, ако може да имаме 60... Значи, sequence номер е 32 битово число, не е така. 4 милиарда. Трябва да го разделим на 65535, което е най-големен window, но това е колко window може да има такива. Секунда да го разделя това нещо, защото математиката не е силната страна. Така, 61 000 window са нещата, които знаете. 61 000 window. Това е важната част, да знаете, че един от тия 61 000 window е вашия window на вашия connection. Което означава, че на вас би трябва 61 000 пакета по един пакет във всеки един от тия window. 61 000 window. Избирате с по един sequence номер там. Този sequence номер е валиден в този receive window, който имаме отбелязан тук. Не е така. Тоест, това цялото нещо, това кръгче, ние 61 000 window. 61 000 такива части. Ако изпратим 61 000 пакета, т.е. един пакет тук, един пакет тук, един пакет там, така нататък, по един да пасва всеки един window, просто да се ги разделим, да пасва. Така, това, което ще се случи, че
Когато 61 000 пакети, ние ще можем да дропнем този connection. Защо? Ако ни... RFC-то, което дефинира TCP изначален, 7-9 нещо коси, 7-9 демай беше, казва, че ако в within receive window ние си получим reset пакет, ние трябва да валидираме и да дропнем connection. Ще си една хиляди пакетчета по 1500 байта. Секунда сега да умножим това нещо. По 1500. 91 мегабайта. На 10 гигабита ще ви изпратя за една микросекунда. За една микросекунда ще се изпратя всичките пакети нужни, за да гарантирам, че вашия connection тюпълът ви, който е source port, destination port, source port, source IP, destination, IP, destination port, е затворен, да ви затворя connection. Сега важното нещо тук е. Destination IP-то е well-known, защото е на IP-то на Google Web Server. Port-а е well-known, защото е порта на Web Server. Ако аз знам вашето source IP, единственото нещо, което не знам е source port, от което трябва да изпратя. Обаче сорс-портовете, както казахме, са ограничени, т.е. от 0 до 1024 гарантирани са само за администратори. Съответно, тези 1024 порта не ги ползваме, станаха 64 000 порта. След това знам, че има един local port range, дето е от едно число до друго число, което са 32 000 порта. И намалявам че, числото, което трябва да оцеля, драстично. Сега, реално на вас трябва малко повече мегабайти, за да затворите connection-а, но в рамките на 10 секунди ви гарантирам, че на гигабит можете да затворите който и да е TCP connection. И има тулче, което се казва TCPQ, което го прави за вас. Така. Оттам е проблема с TCP прозореца. Така, следващото нещо, освен което Blind TCP Reset-а, това е атаката, която обяснявах. Имаме ICMP. ICMP-то по някакъв начин може да повлияе на TCP. И като ви говорих за ICMP, точно ви споменах за SourceQuench. Кой си спомня какво беше това? Намаляне на тръбата, защото е пълна, да кажем, че е пълна тръбата. След това имаме HostNet Port Unreachable. Те са, да кажем, че отсрещния порт IP и така нататък не работи. Hostnet Port Unreachable като атака, ако флудите постоянно даден клиент с тези ICMP меседжи, съответно вие може да ги спуфите от името на сървър на Google, без никакъв проблем, ако ги изпращате постоянно, това просто ще затваря постоянно новите коннекшени на клиента. Той няма да може да отваря нови коннекшени. Текущия му TCP коннекшен ще се стои отворен, няма да има никакви проблеми с него. Това му е... Hostnet Port Unreachable да могат активен connection по някакъв начин да го повлияе. SourceQuench от друга страна може да го повлияе, като намали бендвита, максималния бендвит, който може да се използва. SourceQuench може да го повлияе на congestion control, да се намали window, който се изпраща и да се намали congestion window. Съответно да се забави драстично това нещо и SourceQuench може да му... Да, window и congestion window, само тези две неща. Последното нещо е, ако ми спрашвате fragmentation, че му е... Изпращате от името на сървър пакетче, в което пише, че има... че изпращате фрагментиран пакет, пък че не, че трябва да фрагментирате пакета, пък ви е много голямо мъдрото, ще намали мъдрото до минималната част, може да го намалите на клиента, към този сървър да изпраща с минимално количество пакети и съответно да забавите също още повече connection-а на този клиент. Всички тия са ICMP съобщения, като SourceQuench, мапната от Discovery меседжите, тези двете афектират и Live Connection, а Hostnet Pod афектират само отварянето на connection-а. Но те, всичките тия трябва да ги флудите. Тоест, когато пуснете един TCP дъмп на някой интерфейс, това, което ще се случи, че виждате постоянно
ICMP.NET Hosted Reachable Message. И можете в този момент просто да кажете с файла, окей, всички тези меседжи искам да ги спра в момента. Имам атака. Не искам перманентно да ги спра, обаче по времето на атаката, докато ги получавам такива меседжи, аз искам тези да ги дропя, така че по никакъв начин те да не ме повлияят на на апликейшените и на коннекшените. Така. Така. Сега. In Windows атаките, Blind Connection Reset го обясних, имате и другото нещо. Сега, аз ви обясних как ще работи с Reset пакет. Изплащате Reset пакет, който е с sequence номер, sequence номера, които са вътре в този Windows. Което е окей. Okay. Обаче, какво ще случи, ако вие within този Windows изплащате SYN пакет, а не Reset? Идеята на че ви изплащате SYN пакет, а не продължавате connection-а си, означава, че клиента поради някаква причина е загубил този connection, вече няма стейта на този connection и създава нов, при което TCP имплементацията може съвсем спокойно да дропне този connection. Тоест, дали ще изплатите SYN или RESET пакет, няма много голямо значение, тоест SYN или RESET флаг дигнат, ако sequence номерата са ви вътре в този window, всичко е 6. Така, имплементацията по принцип на точно това в SYN вътре в Windows много зависи, защото се променя, мисля, че 4 пъти в различните имплементации в Windows Linux BSD, съответно зависи на какво ще попаднете. А най-простата гарантира, че ако получите SYN или ако получите SYN или RESET пакет с валидни sequence номера, всичко трябва да дропите. По-новите имплементации правят verification, мисля, че това нещо нямаме, да. По-новите имплементации се гарантира, т.е. се изисква задължително sequence номера, който идва, трябва да бъде следващия sequence номер. Не да е само вътре в Windows, а да бъде първия в Windows, не първия, втория в Windows, който се очаква да повторите. Важното нещо тук е, че вие по този начин ще направите, ще гарантирате, че той трябва да оцени точното число вътре в вашия Windows Size, което вече не става доста по-трудно да го оцелите. Така, TCP 9 е за Blind Performance Degradation с ICMP Messaging, съответно имате си готово тулче. Казвате това IP-то и го отстрелвате. IP-то и порта, извинявам се. Така, интересното е, че ако имате повече малки прозорци, малко повече трафик ще трябва да изпратите. Така, Blind TCP Spoofing. Сега, за Blind TCP Spoofing вие трябва да направите, пак трябва да имате някакво зомби. За да грешка, но не тя зомби. Идеята тук е вие да изпратите SYN и след това да сървър да ви изпраща client acknowledgement плюс едно с неговия sequence номер. Sequence номерата знаем, че трябва по принцип да се избират рандом, обаче има някои TCP стекове, където рандом не са на име силата и съответно вие може да направите статистика анализис на рандом номера, който идва на сървъра и да изпратите достатъчно много пакети с съответния sequence номер, който ще бъде, който ще бъде изпратен като статус sequence номер от страна на сървъра и тогава реално истинският клиент трябва да изпрати RESET, обаче вие можете от друга страна на клиента пък да му отворите също connection на там. Т.е. да го правите и на сървъра на клиента. Това нещо. Това, което може да се случи е, ако клиента го няма, което ще бъде хубаво, няма да изпрати RESET. Т.е. трябва да намерите IP в интернет, което не отговаря на нищо. Такива много. Така, след това, като отворите connection на така, това, което ще се случи е, че сървъра на другата страна ще изпрати SYN-ак и ще повтори този SYN-ак една брой пъти, минимум 3. Преди да затвори connection. Този connection обаче може да му виси, да кажем, 15 минути в
паметта. Съответно, в рамките на тия 15 минути ние имаме заделена тая памет за този TCP connection. И след това поставяте на два пъти и имате по 15 минути, по 15 минути всички тия connection, които ви висят в сървъра. Защо 15 минути? Това не е много бавно. Се ли просто по-бързо си? 5 минути е retry timer, general retry timer. Съответно 3 пъти по 5 минути, 15 минути. Ако намалиш броя на retry-те, примерно на 2, защото не, един няма никакъв смисъл много си. Днес намаляш броя на ретраите, стават 10 минути. След това намаляш примерно ретрай тайма, вместо 5 минути го слагаш на 1 минута и тогава ще бъде 3 минути. Обаче ако направиш малко по-малко от 3 минути, експериментално ти го казвам от опит, почти никакви ти смеха не че не се установяват, особено от мобилни нещата. Почва да стават ни проблеми, те се разкачат от едната клетка, закачат се на другата, изпращат си пакетчета, те ще се забавят тия пакетчета и почва да става много валение на оплакване от клиенти. Съответно гледаш по принцип да го правиш да е поне 2 минути да имаш за целият connection establishment. Защото на повечето хора минава connection establishment, обаче като се паднат 10 човека в гората или там с connection establishment и после те ще се върнат в града и почнат да пишат много интересни неща в Facebook и Twitter за тебе. Най-вече по адрес на майка и баща. Така. Това го обяснихме. Да, последното нещо за Win-Win атаките е, че ако вие успеете да познаете Sequence и Acknowledgement номерата в момента, които не се използва за този connection, вие можете да подмените дейта вътре в Windows. Което е много важно, означава, че вие можете да инжектвате каквото вие си пожелаете. И може да го направите blindly, т.е. никой да не разбере, че вие го правите, поради простата причина, че вие изпращате пакет с фиксиран, с някакъв source адрес, който вие знаете. Т.е. вие така или иначе атакувате с идеята от този source адрес. Destination IP също го знаете. Source port не го знаете, обаче destination port не го знаете. Тие три неща, които са ви фиксирани, прозорецът като ви е голям, а вие знаете, че е голям, поради простата причина, че правите един connection control service първоначално от вашето си IP или от някои от зомбитата ви да проведете какъв... Не зомбита, от някаква secure машина в интернет. След което знаете какъв window size ще ви дефинира application-а, нали, на какво могат да се разберат и какъв е средният window, който се използва. И вече можете базирано на това Windows Size да си направите дисциплинирате пакетите с различните source портове, с правилните sequence номера, като гесите. И да, резултата е, че вие ще получите някакви данни, които ще бъдат ретрайнати от страна на клиента към сървъра, обаче сървъра ще дропне дупликейтед пакетите. И ако вашите данни дойдат първо на сървъра преди тези на клиента, което е ако ги спомнят. Ако ги флудите, е гарантирано, че вашите ще бъдат преди дете на клиента, вие ще инжекнете някаква дейта вътре в connection. Тая дейта може да бъде, например, командата добави ми моя юзър, смени ми парола на админа и някакви такива неща, нали? Ако TCP connection не е криптет отгоре. Така, някакви въпроси до тук и ми приключваме. Общите препоръки би трябвало да се имплементирани в повечето модерни операционни системи. Обаче, пак казвам, ако имате IP камерка, ако имате някакъв хладилник с нещичко си, ако имате някакво по-старо Android устройство от китайците, разбирайте, Android устройство от китайците са с 2.6 кърнел, който е излязъл 2002 примерно. Тоест, имплементацията на TCP стека си е от тогава. Така, по-новите операционни системи нямат този проблем. Sequence валидациите също дължат за кърнелите. Съответно, колкото е по-стара дистрибуцията кърнела, толкова по-зле е положението. Друго тук, защитата от IP спуфинга в повечето случаи не е нещо, което вие може да направите много при вас, освен TCP sync cookie-тата. И това са ни атаките. Ще направим 5-10 минути почивка и продължаваме.